Здравейте, дами и господа! Днеска ще играем Майнкрафт, ще гриф. Ето след малко ще... Пик! Пик! Пак те запи! Мате, пак те... Заради ти. Трябва да мога памет. След малко ще получавам на която не си виждал. Пускаш ма, ефта пускам. Кой ще пусне сега? На халто да е или чакай. Не, нещо. Щом на Майнкрафт ила да направи на хабате компютър крайца се бе. Що пак на Майнкрафт бе? На харкам трябва. Ай, паркама трябва да че. Хайпа е онова там. Майнкрафта махни. Сега той нещо да запечели. Много ясно.